зрители! Добре дошли на премиерата на театър Каспичан "Чехов не е за всеки". Авторска постановка на Юлиан Куртев. Сценография Злати Златев. Осветление Красимир Миланов. Музикално оформление Калин Русков. За нормалното протичане на представлението моля да изключите звука на вашите мобилни телефони. Благодаря ви и приятно гледане! Репетицията на сцената. Така е. На сцената. Няма къде да си остане кафето. Няма. Здравейте, колеги. Започва да се изненадите, а? Първа репетиция на сцената. По колко са кращани? Те са био 6:20. Какво е? И отново чайка, а? Отново. Преди 10 години му казаха, че Чехов не е за всеки, но... Защо? Представлението не беше лошо. Представлението беше хубаво. Здравейте, колеги! Как сте? Пак сме се издокарали. Като за първа репетиция. Глупости. Първа репетиция. Като гледам, пак ще играя последна дупка на кавала. Още я боли, че на времето ни дадоха главната роля. Напротив, ама въобще не ми пука. Тук съм само за трудовия стаж. По-важното е, че мъжете още ме харесват. Така е. Здравейте, хора! Тук ли ще репетираме? Тук. Здрасти, слънце! Как си? Кой ги вършиш цяло лято? Не съм те виждала, сега да ги разказвай. Супер съм! Да знаете, хора, какъв мотор видях на събора в Ямбол. Харли Дейвидсън, Softail Slimes, 2016 година. Очите ми останаха в него. И в рокерчето, което му беше якнало. Всички рокери са пичове. Да, за разлика от артистите. Така е. Добър ден! Аз съм новият ви колега, предполагам, че знаете. Ау! Вие сте той, който ще играе доктора, нали? Да. Казаха ми, че тук си говорите с имената на героите, така че да се представя. Евгений Сергеевич Дорн. Фамилията ми харесва, кратка е, така че може да се обръщате към мен с нея. Борис Тригорен. Дорн. Полина. Дорн. Нина. Дорн. Шамрае. Вие предполагам сте Сорин? Така е. Совет. Надявам се да се сработим и да направим добра постановка. За сработването ще се сработим. А дали ще е добра? Защо? Вие сте хубава. Елате, седнете тук до мен. Здравейте, колеги! Радвам се да ви видя тук отново готови за работа. Така, пиесата ви е раздадена, ролите разпределени. Аз, разбира се, ще кажа няколко уводни думи, след което ще искам да чуя вашето мнение. Вие знаете за моето пристрастие към този велик автор. С повечето от вас преди години поставихме тази пиеса. За мен това беше едно вълшебно преживяване, към което искам да се върнем отново, заедно. Така ли е, Сорин? Така е. Как си, стари приятел? Виждаш ли се малко изморен? Така е. Добре. Да чуем и доената на нашия театър, строгият управител на имението Шамрай. Репетиции на маса няма ли да правим? Ще
изправим, разбира се, тук на сцената. Ма тия пейки, поне облегалки да има. Това е новото в подхода ми. По този начин искам да ви накарам по-бързо да се изправите и да заиграете на сцената. А когато пред актьора маса има, всички знаят какво се случва, нали? Кафе с цигари, някой ще извади бутилка уиски на почетни за нещо и банкетът започва. О, извинявай, ако имаш проблеми с кръста, вземи си един слабо легалка. Няма проблеми. Така. Естествено, ще имаме нужда от нови хора, затова съм поканил един актьор за ролята на доктора и го очаквам всеки момент да дойде. Той вече е тук, шефе. Къде? О, извинявай. Колко съм ръце. Случва се. Запознахте ли се с колегата? Да. Да. Колегата е много подходящ за тази роля, защото докторът е мадрецът в пиесата. Спокоен, уравновесен, добър слушател. Затова всички се обръщат на него за съвет или да споделят опита си. А когато поставихме тази пиеса преди години, естествено аз играх тази роля. Боже Господи! Умрела циганката, дето го хвалеше. Кой има? Нищо. Май забравих да изключа отида преди да тръгна за репетиция. Ще отида да звънна вкъщи. Така, да вървим по списък към нагоре. Борис Тригорин. Известен писател, когото не назаречна се любва. Да, преди 10 години сглеждах къде по... Сега ме съмнява някой се е влюбил в него. Ще се люби, защото не е външният вид е важен, а душата. Душата на един голям писател. Нагоре. Така като вървите нагоре по списъка, не забравяте ли някого? Кой? Учителя Медведенко, съпругата Маша. Медведенко ли? Добре, че ме подсети. Да си спомним каква е ролята в пиесата. Постоянно ходи след жена си и вика: Маша, да се прибираме вкъщи, детето е гладно. А Маша не иска да се прибира, защото е влюбена в Константин. Моето решение за този образ е да не се появява на сцената, а да бъде глас отвън, от улицата. Да! И който от време на време ще се провиква: Маша, да се прибираме вкъщи, детето е гладно! Гениално! Обаче имаме проблеми с Маша. Остави сега, Маша, заставам за това момиче. Нашата неназаречна е. Как се чувстваш сега, когато мечтата ти започна да се спънва? Каква мечта? Да изиграеш тази роля. Честно казвам, никога не съм мечтала за нея. Шегуваш се, нали? Не се шегувам. Не, мога да повярвам. Ти си първата актриса, която не иска да изиграе неназаречна. И защо? Как да ви кажа? Живота тогава, хората, мислите и мечтите им са ми много далечни. Сега животът е много по-интересен, много по-динамичен. Техният начин на изразяване също е много по-различен от нашия. Наистина романтично, красиво. Но се притеснявам дали ще мога да го направя така, че да не бъде фалшиво. Не знам, съмнявам се. Съмнението е присъщо на мислещите хора. За лекомислените всичко е лесно. Браво, докторе. Ще го направиш. Ти си любимата ми актриса. Това го казва на всички. Естествено, но беше много отдавна. Сега наред си по-младите. И стигнахме до Константин. Младият писател, който е лудо влюбен в очарователната Нина. Къде си бе, младеж? Няма го. Къде? Ми напусна, не би била в Норвегия. Норвегия? Какво ще прави в Норвегия? Ще лови риба. Така е. Защо не вземем Красимир? Той ще се справя. Кой Красимир? Оля Пълнички ли? И как го виждаш с това шкембенце да се обяснява в любов на Нина? Тя как ще го хареса? И ще се преструвам, дали съм актриса. То трябва да е искрено. Аз кой да го играе? Отивам утре в Витис и ще взема някой. Вече няма Витис, шефе. Как да няма? Има, но вече се казва надпис. Надпис, Витис, се тая. Хващам утре един за ушите и тука. Так му по-бързо ще го влезат за наяву. И стигнахме до Ирина, майката на Константин, известна актриса, любимата актриса на цяла Москва. Тя пък къде?
Сигурно още много в парчето. Само не ми казвайте, че отишва пастър на улицата с черпените педия. Минало и е времето да не е за тая работа. А, не е така. За всеки влак си има пътници. Ама сигурно е парчето долу. Какво парче? Не наша това театъра. Това е вече безобразие. Ще работим ли или ще пием кафета? А тя не пие кафе, тя работи там между репетиции. Работи между репетиции. Значи парчето е по-важно от репетиции. Какво да прави жената? Ще я заплати в театъра. Заплати. Тук правим изкуство. Той ми говори за пари. Закъснях ли? Съжалявам. Много съжалявам. Господин режисьор, моля ви да ме простите. Няма да се повторя. Обещавам. Не, вие ми се сърдите. Изправо. Моля ви, искате ли да ви падна на колене? Падеде. Много ме боли коляното и ако падна, няма да мога да се изправя. Но нали знаете колко съм отдадена на театъра? Театъра е моята единствена любов. Още я намръщен. Какво да направя? Дайте ми ръката си. Ще я стъпля. Колко е студена? Ще я топля. Сега. Седи. Чайка ли ще пълня? Мочки! Докъде стигнах? До Маша. Какво Маша? Нямаме Маша. Ами излезе в отпуск по майчество, а не е бременна. Аз откъде да знам, че е бременна? Ти сляп ли си, че не си забелязал? Мислим, че напълнява. Тя нали обича да си хапва. Не. Ще се ходи при директора. Ще се ходи, ви казвам. Това театър не е ли? Един е отишъл за риба в Норвегия, другата прави кафета в барчето, а третата забременява. Без рибки. Колко става часа? Закъснявам. Имам час при зъболекаря. Артист. Изпадаха му зъбите и не се отказва от Чехов. Не е така. Трябва да ти изпадат зъбите, за да правиш Чехов. Миличка, ако знаеш как те завиждам, ще играеш и на заречна. Още си спомням текста. Хора, лъвове, орли, яребици, рогати елени, гъски паяци, безмълвни риби и морски звезди. С една дума целия живот. Целият живот завърши печалния си кръг и угаси. Какво ви става? Чакам аплодисменти. На тебе се играем, на нея не. Защо? Какъв е проблема? Едно не мога да разбера. Защо иска да се връща в миналото? Правили сте вече тази пиеса, баста, да вървим напред. Не всички го искаме, защото Той го иска. Пиесата на времето не се прие от всички. Майната е на тия, които не е приехал. На мен ми хареса. Значи реванш с нови хора, с нови идеи. Така е. Реванш. Чакай, тръгвам и аз. Не се запознахме. Приятно Ирина, приятно ми е. Дорн. Но добре изглеждаш. Хайде, ставай, стига да се чупила да ходим да пием кафе. Вие идвате ли? Аз идвам. Забрави си краставица. Няма ли да отидем всички? без мен. Ти отивай. Интересна трупа сте ви. Различни характери. Това е нашето богатство в разнообразието. Така казва той, режисьора. Така е. Сорен ли имитираш? Не, защо? Прав е. Режисьорът винаги е прав. За себе си. И каква е историята? Не ми се говори сега. Нека опитам да отгадна. Забелязвам, че изпитваш неприязън към режисьора и към Или. Логично е да предположа, че те е пренебрегнал за някоя роля, давайки я на нея. Не е някоя роля, а Нина Заречная. И не изпитвам неприязън, а го мразя. Мразя го. И него, и нея.
Защо? Защо му трябваше да се връща отново към тази проклета чайка? Успокой се, моля те. Минаха 10 години. Тък му бях забравила и бях простила. Добре, хайде да вървим, но ще те изпратя. Ще метем ли? Ще метем. Хубава работа. Културни хора, артисти, чоплят симки на сцената. Малко ги намалили, 5,20. Пак е скъпо. Няма никой след мен. Ето ви го и Константин. Отивам аз в Битвис. Надис! Добре, и казвам, дайте ми едно момче с хубав сценичен глас. И те ми дават него. Я кажи нещо да ти чуят гласа. Не знам какво да кажа. И кажи кой си, че ти е много приятно там и така. Казвам се Константин и ми е много приятно, че ще работя с вас, но малко се притеснявам. Чухте ли какъв глас, а? Хайде да запознай се с колегите. Съм Борис. Добре. Не е ли много малък, защо не взехте някой по-голям? Малък! Докато ние се наводкаме тук, той ще порасне. Така, колеги, днес ще репетираме сцената. Представлението на пиесата, която е написал Константин. Изпълнение на Нина Заречная. Обръщаме се към сцената и гледаме с интерес. Константин, ти не сядаш? Това е твоята пиеса. Стоиш мракно страни и се вълнуваш. Това ли си, Мина? Да. Започваме. Хора, лъвове, орли и яребици, рогати елени, къски паяци, безмолвни риби, морски звезди, с една дума целият живот. Целият живот завърши печалния си кръг и угасна. Вече хиляди векове, откакто земята не носи върху себе си нито едно живо същество и тази бедна луна напразно пали своя фенер. Поливарите не се събуждат с вик жерави, а в липовите гори не се чуват майски бръмбари. Студено, студено, студено. Пусто, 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 страшно, страшно, страшно. Телата на живите същества са потънали в праха, а вечната материя ги е превърнала в камъни, в вода, в облаци, а техните души са се слели в една общата душа на света. Това съм аз. Да. Добре. Научила се. Но бягаш по него, без да го осмислиш. Какво е бъде? Животът на земята е свършен. Останала е само неодушевена материя. Камъни, вода, облаци. А душите на всички загинали живи същества са се сляли в една, нейната душа. Тя страда за изчезналия живот. Това е водещото състояние на героинята. Тя плаче, разбираш ли? Как се очаква да изиграе общата душа на света? Нас са ни учили да играем конкретни хора. Мисля, че на този въпрос няма кой да ти отговори. Изключително натоварващо е за нея. Всички души в една... Това в момента не е важно. Как ще да го изиграе? Тук е важно да се разбере, че духът е още жив. Става въпрос за борбата между материалното и духовното. Това е важното. А какво се е случило? Ядрена война ли? Откъде да знам? Сигурно от глобалното затопляне. Атмосферата се е разредила и слънцето е сгорило всичко живо. Не е това, защото е останала вода. Остава да удар голям метеорит. Да, метеорите, но не е ударил земята. Автора на пиесата право по глава. На коя пиеса? Е тази, която е писал Константин. Константин нищо не е написал. Това всичко го е написал Чехов. И него ли го е ударил метеорит по главата? А? Не исках това да кажа. А какво?
Вашите метеорити ще провалите репетиция. Момичето обиси на сцената, не е тук да си говорим глупост. Давай, Мила, продължава. В мен е душата и на Александър Велики, и на Цезар, и на Шекспир, и на Наполеон, и на последната пияница. Ало, майко, тази вечер ще закъснея. Нахрани Янко и не го пускай навън. Чува си какво ти казвам, не го пускай навън, да играе, студено е. Бъди, хайде, чао. Кой е Янко? Котето ми. Искаш ли да го видиш? Котето, а? Котето. Метеорити. Хайде, ще да пуснете сцената веднага. Не! Аз първи ще изляза. Първи! Тя какво прави с планя? Провали репетицията. Янко ли да Чехов метеорит по главата? Янко ли? Този Янко е виновен. Искам аз да ти видя котето. Чехов не е за всеки. Вина искаше да каже, че да си чистачка не е за всеки. Пак Симки! Това вече на нищо не прилича. Следващата репетиция ще вляза да видя кой ти чопли тези сенки. Ти си! Къде е Зорен? Болене, сезонът на вирусите започна. Закъснява. Режисьорски номера. Какво се оказва? Всички артисти на сцената, режисьорът закъснява. Извинете ме за закъснението. Идвам насам и просто не мога да се нарадвам на хубавото време. Тихо слънчево птичките пеят и си казва време за любов. Да, любов. Добре го играе. Още нищо не си видял. Къде имаме тук любов? Да, сцената, в която Константин прави последен опит да спечели любовта на Нина. Хайде, мили деца, литвайте към сцената. Тези, които не участват, може ли да излязат? Да, разбира се. За какво ви е да гледате любовни мъки? Излезте, разходете се, порадвайте се на хубавото време и се оглеждайте да не пакне някой метеорит. Много смешно. Не е много, но на мен не е смешно. Добре, да сменим настроението. Тор, ти остана? Няма да прича. Разбира се, ще помагаш. И така, да изясним ситуацията. Тази сцена е края на пиеса. Нина отдавна е напуснала града. Живяла е в Борис, който след като и се насища, я изоставя. Любовта ти към нея почти изгаснала. Но в несподелената любов винаги остава зрънце жар, нали, Дор? Което може да я разпали отново. И ето, тя идва. Но идва в момент, когато Борис също идва. С майката. Майката, нали знаеш, обича Борис? Да, разбира се, аз познавам пиесата. Той познава пиесата. Ти я познаваш, ама аз да кажа. Аз като моята баба, тя се така. И ме е работа, ама аз да кажа. И ти си мислиш, че идва при теб, нали? Но ви, тя той си Борис. Ударете жестоко, нали? Да. Константин. Може да го понесе и посяга на живота си. Застрелва се. В днешно време трудно може да се случи такава история. И аз не вярвам някой да се гръмне заради мене. Точно за това тази пиеса е уникална. Шедьовър. Айде започваме.
Готови ли сме? Да. Начало. Нина, вие сякаш пречувствах. О, добрата ми нагледна моя, тя дойде. Няма да плачем, няма. Тук има някой. Няма никой. Заключете ми, че ще вляза. Никой няма да влезе. Момент. Какво е състоянието на Нина? Те е объркана, лута се, както мислите, така и действат. Може да се каже, че е малко... Мръдно. Точно така. Няма проблем, това е обичайното ми състояние. Добре, повтаряме го. Нина, вие сякаш пречувствах. О, добрата ми нагледна моя, тя дойде. Няма да плачем, няма. Тук има някой. Няма никой. Заключете, иначе ще вляза. Никой няма да влезе. Нека да ви погледам. Топло, хубаво. Отслабнали сте, а очите ви са станали по-големи. Нина, защо не дойдохте до сега? Страхувах се, че ме ненавиждате. Всяка нощ сънувам, че ме гледате и не ме познавате. Чувате ли вятъра? Тук е хубаво, топло, уютно. Аз съм чайка. Нина, аз се проклинах. Късах писмата и снимките ви. Животът ми стана непоносим, страдам. Зова ви, целувам земята, по която сте ходили. Накъдето и да погледна, виждам вашето лице. Ласкавата усмивка, която ми светеше през най-хубавите години на моя живот. Нищо не става, не мога да го направя! Харесва ли ти, Дор? Изпълнението? Не. Как ме написал? Злъби. Целувам земята, по която сте ходили. Накъдето и да погледна, виждам вашето лице. Ласкавата усмивка, която ми светеше през най-хубавите години на моя живот. Красиво е. Кара ти да се влюбиш отново. Нали? Достатъчно за днес. Да върнем долу. Ще стане. Той защо не каза нищо? Вижда, че не се справям, нали? Забеляза ли, че когато той казваше текста, си представяше жената, на която го казва? Сякаш ще гледаше в очите. Аз даже не помня къде гледах. Нормално. Първа репетиция е. Не се стягай, ще го направиш. Представи си само момичето, в което си влюбен и ще стане. Няма такова в момента. А преди? Не вярвам да не си бил влюбен поне веднъж. Бях, но тя... Несподелена любов? Да. Майната й, ще се влюбиш отново. Животът едва сега започва. Хайде, искаш ли да те метна до някъде? С мотора ли? Да. Добре. Хайде. Сценографа няма ли да дойде да каже най-после как трябва да бъде? Знаете, художниците са много заети хора. Ще ми дойде 2 дена преди премиерата и ще започне. Този портрет какво прави там? Ти си. Да се свали и да се сложи дърво. Дърво, значи. Нямаме дърво. И като нямаме дърво, какво правим? Махаме портрета и аз ще стоя тук и ще играя дърво! Това дървета ли са? Да, дървета. Нина! Спомняш ли си в онази сцена, Константин ти каза, че се луташ, както мислите, така и действате. Помня, да. Искате да сутам между дърветата? Абсолютно така! Добре. Сега всички ли сме тук? Половина няма, болна е.
Има вирус в театъра. Има. Вирусът на апатията е влязъл в този театър. Колега на осветлението. Ало! Искам да видя осветлението върху декора. Осветление. Уау! Къде е сценографа да види това нещо? Красота! Нина! Какво прави? Репетирам от се. Заради това ще репетираме сцената с представление. Какво? Тази сцена ме напряга. Не разбирам защо изобщо трябва да има. Що го е написано, значи е трябвало. И докъде я докарахме се ние да казваме на Чирков какво и как да пише. Вие какво правите? Да видя нещо. Тук няма. Синки. Абе, ето ги. Да попитам аз сега. Могат ли да се чопят сенки на сцена? Не може. И като не може, кой ги чопли тези сенки? Кой ги чопли тези сенки? Абе, вие на футболен мач ли сте? Там чоплят сенки. Да, там чоплят. Вие артисти ли сте или футболни хулигани? Вие сте футболни хулигани! Стига си ме контират! Стига си ме... Ти си любимата ми актриса. Съм ти никаква актриса! Аз съм чистачка! Защо се обиди? Защото и казахте, че е актриса, а тя е чистачка. Интересна жена, естествена, импулсивна. Да. Защо не я взем за ролята на Маша? Да, сам. Но вече съм ангажирал друга актриса. Коя? Директорката на театъра. Какво? Тя е актриса, не знаете ли? Бивша актриса. Какво имаш против нея? Аз ли? Да. Нищо. Просто няма да можем да се разказваме мръсни вицове. И защо може да й харесат? Знаете ли гоня за търлежа Спас и куцата Костенурка? Извинявам се. Айде, Нина. Започвай. Хора, лъвове, орли и ярбици, рогати елени, гъски паяци, безмълвни риби, морски звезди. С една дума, целият живот. Целият живот завърши печалния си кръг и угаси. Вече хиляди векове, откакто земята не носи върху себе си нито едно живо същество. И тази бедна луна напразно пали своя фенер. Фенер! Фенер! Какъв е този патос? Не разбирам. Какво не разбираш? Земята е мъртва, хора, ловове, но яревици, всичко е в миналото. Къде е страдание? Къде са сълзите по изгубеното минало? Къде са? Не ги виждам! Не, много повече. Миналото, миналото, миналото. Вторачили сте се във вашето минало и не искате да излезете оттам. Искате да го поправите ли? Вие сте като онзи мъж от картината сцената от потопа. Знаете ли я? Баща му, жена му и детето му се дарят. И той решава да спаси първо баща си. Да спаси миналото си! Соня, ти виждал ли си тази картина? Не. Не знаех, че има интерес на това изкуство. Рисува много добре. Виждал съм нейни картини. Ние двамата с теб сме на общо около 120 години. И за тези 120 години не сме видяли картината, която е до 25 годишно. Не сме. Интересна е тази картина. Бащата е миналото, жената настоящето, а детето бъдещето. Кое да спаси? Кое е най-важно? Всичко е важно. Тя е само на 25. Почти няма минало. Ами тя още не осъзнава, че миналото е капитал. Капитал, който се трупа цял живот. Благодаря И ти. работи за бъдещето. Благодаря ти, Сорен, благодаря ти.
Само ти ме разбираш. Знаеш ли, ти си любимата ми. Аз съжалявам, че... Че каза каквото мислиш. Щом съм го казала, значи съм го мислила. Но не трябваше обидих ви. Не се представя, всичко е наред, не съм се обидил. Това, което се случи, е напълно нормално в конфликт между поколения. Да, но ние младите често не оценяваме това, което сте направили. А ние по-старите казваме, нищо не става от тая днешната младеж. Сетих се за една пиеса. Казваше се "Обещай ми светло минало". Обещавам. Обещавам ти светло. Той напоследък често закъснява. С неговото ново хоби... Какво хоби? Посещава обсерваторията и гледа за падащи метеорити. Шегувам се! Има ли си такава закачка в театъра? Ето, виждате, забравила съм, че артистите обичат да се шегуват. Здравей! Здравейте, госпожо директор. Така официално познавам мисъл толкова време. Така е редно. Вие сте директор, а аз актриса. Мислех, че всичко е забравено. Кое да е забравено? Това, че избраха мен за директор. Разбира се, че съм забравила. Виждате ли, всичко стана много добре. Защото това директорството не е за мен. То е суха, скучна работа. Аз съм актриса. Обичам сцената. Обичам аплодисментите на публиката. Обичам да играя. Ела, Борис! Нима съм толкова стара и грозна, че можеш без стеснение да говориш пред мен за други жени? Ти си обезумял. Прекрасен мой ненагледен. Последна страница от живота ми. Ако ме напуснеш дори и за един час, няма да го преживея. Ще се побъркам. Изумителен мой. Великолепен. Повелител мой. Може някой да влезе. Нищо. Аз не се срамувам от любовта си към теб. Съкровище мое. Луда глава. Искаш да безумстваш? Но аз не искам. Няма да те пусна. Ти си мой. Ти си мой. Ти целият си мой. Репетираме, Видяхме, че премиерата наближава и се сетихме, че трябва да се репетира. Редахме до сега артисти.
Дядо, ще се отнесете прав. Колегите се отнасят съвестно към работа. Знам аз колко са съвестни. Госпожа директор, вие сте. Какво правите тук? Нещо не е наред ли? Всичко е наред, дойдох да репетирам. Да репетирате, разбира се. Трябва да се репетира. Научихте ли текста? Да, но без репетиции няма как да стане. Без репетиции не може. Няма как да стане. Госпожо, смятам, че не е уместно да репетирате с тях. Защо? Нали ще играя с тях? Да, но вие сте директор. Вие не знаете. Да, знаете, но сте забравили колко злобни могат да бъдат артистите. Особено жените. Знам. Ще ви правят номера на сцената да ви объркат. Ще ви удобват, ще ви разнасят. Абе, мъжете? Какво мъжете? Знаете ли как ви гледат? Даже в момента. Не се обръщайте. Как ми гледат? Направо ви разсъбличат с поглед. Всички мъже го правят. Не. Особено този новия. Оказа се голям. Забелязах. Когато се ръкувахме, той дълго време ми държа ръката. Коя ръка? Тази? И леко я притискаше. Така ли? Ето видяхте ли? Днес ръката, а утре кой знае какво. Вие искате да репетирате как? В никакъв случай. Ще репетираме отделно. Двамата. Аз ще ви подготвя. Ще дойдете на последните няколко репетиции. Така, колеги, за съжаление, госпожа директорката има неотложни ангажименти и ще ни остави да работим сами. Довиждане, колеги! Вие сте любимата ми актриса. Тя сега го пусти. Няма да се Директорката! Тя е директор! Ние обикновени артисти. Точно така. Хората. Тя откъде да знае? Константин и Нина. Последната им среща. Значи тия, които не участват, може да си ходим. Никъде няма да бъдем. Закачките с директора до тук. Сега сериозно. Искам да бъде като представление. С осветление, с музика и публика. Сядай. Тук нямаме музика. О? Нямаме музика, имаме ефект на вятър. Аз знам, че е вятър. А той е вятър откъде идва? Не идва ли от толкова? Аз казах и сериозно. Хайде, не наготови ли сте? Да. И чувам. Да. Осветление. Музика. Начало. Нина, вие сякаш предчувствах. О, добрата ми ненагледна моя. Тя дойде. Няма да плаче, няма. Тук има някой. Няма никой. Заключете, иначе ще казват. Никой няма да влезе. Нека да ви погледам. То хубаво. Отслабнали сте, а очите ви са станали по-големи. Нина, защо не дойдохте до сега? Страхува се, че ме ненавиждате. Всяка нощ сънувам, че ме гледате и не ме познавате. Чувате ли вятъра? Тук е хубаво, топло, уютно. Аз съм чайка! Нина, аз ви проклинах. Късах писмата и снимките ви. Животът ми стана непоносим. Страдам. Зува ви, целувам земята, по която сте ходили. Накъдето и да погледна, виждам вашето лице. Ласкавата усмивка, която ми светеше през най-хубавите години на моя живот. Той защо говори така? Защо говори така? Нина, защо? Останете тук, моля ви! Не си отивайте! Нина! Нина. Браво! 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 Маре,
Бях искрен. Естествено, че беше искрен. Иначе не става. Гледахте в очите и... Не. Чак. Не. Това е театър. Ние играем роли. Какво сега? Повозихте 2 пъти на мотора и... Слушай, аз не мога така. Съжалявам. Хайде да сходим. Ставай, няма да те нося. Гледай го ти. Ще ми се влюбва. Сега остава само да се гръмнеш като героите в пиесата. Спокойно, няма да се гръмна. Нямам с какво. Срещали са Заски Трабант и Заската. О, здрасти, Аркашон. Абе, може да съм Кашон, ма ти ми заверят ме невела отца. Случило ли се нещо? Обади съм се от болницата. Константин се е нагълтал с някакви хапчета. И? Не, жив е, но... Ще се оправи. Той е млад. Ще се оправи. Оле. Много сме кратки днес. Нещо се е случило. Какво? Добре, ще разберем. Виждам, че Нина вече е на сцената, така че да започнем. Нина, сцената започна да се получава, но ли още малко емоция, още малко. Искам да създадем атмосфера за едно добро изпълнение. С музика, с осветление, всичко. Айде бе, хора, какво ви се влачите? Да не сме на погребение! Осветление. Музика. Стоп! Не да, какво става? Добре ли си? Започваме. Хора, лъвове, орли и яребици, рогати елени, гъски паяци, безмълвни риби, морски звезди. С една дума, целият живот. Целият живот завърши печалния си кръг и угасна. Вече хиляди векове, откакто земята
а в липовите гори не се чуват майски бръмбари. Студено, студено, студено. Пусто, пусто, пусто. Страшно, страшно, страшно! Браво, бе, момиче, браво, бе! Беше жестоко, жестоко! Пусти ме, чуваш ли, пусти ме! Аз съм убиец! Убиец! Аз съм убиеца. Тук ми е добре. Как мислиш? Ще дойде ли? Ще дойде. Не знам. Мина цяла седмица. Трябва му още малко време. Време! Бяхме толкова близо до премиерата, а сега не знам какво да правя. Всички са толкова объркани. Младежът как е? Боже, къде ме къла? Той тук, в гримьорната е. Така ли? Отивам да го видя. Ще му цапна с ваша мая задната. Ще ми се убива той, заради жена. Последната на света. Я една тук, бе, младеж. Ех, Сорен, добре, че поне ти си тук. Защо мъжете са готови да умрат за нас? Нарича се любов. Как ме изплаши? Да, любов. Тя е тази, която движи всичко в този свят. От любов се раждат децата. Всичко сътворено с любов е красиво. Боже Господи, каква лирична роля си избрал за днес? Цял живот играе роли. Цял живот правя театър. Това ми е работа. И всеки път си казвам, следващия път ще стане по-добре. Но? По-но. По-зле. Ти си права, играя роли. Правя се на шум, да бъда по-забавен. Но от това олеквам. Всичко, което правя, олеквам. Така заправям, че само сериозното може да бъде прекрасно. Но вече няма значение. Това не е вярно. Ти съвсем си се предал. Те са прави. Не трябваше да се връщам назад, да поправям миналото. И това, което стана с момчето. Той е добре, оправя се. Естествено, че ще се оправя. Той е млад. Той е млад. А ти? Вече се стари, искаш да си ходиш? Да. Не. Първо си довърши работата и след това върви където искаш. О, госпожо директор, вашите заповеди са закон за мен. Но ми кажи, как да ги убедя да продължим? Как? Няма нужда да убеждаваш никого. Те са тук. Всеки ден идват и чакат. Чакат големият режисьор да си домъкне задника. Обърни се, вижки. Чакат. Здравейте. Защо са тук? Питай ги. Дошли са да ме гледат сирна. Познам. Хората обичат да гледат сир. Някои затова ходят на театър. Да гледат сир. Аз се предлагам Чехов. Не става. Чехов не е за всеки.
Знаеш ли? Прав си. Ти вече за нищо не ставаш. Върви си! Върви си и не се връщай повече. Хайде, какво чакаш? Става страшно ли, хора? Шефката яко го захапа. Добре, той какво ще направи? Тихо! Познавах една директорка, неуверена в себе си, суха, скучна. Къде е сега? Не я виждам. Сега виждам една очарователна жена. Една великолепна актриса. Сега ще го кажа. Кой? Тихо, дей! Ти... Си любимата му актриса. Не го казаха. Чак мен ме заболя! Най-накрая се намери майка. Извинявай. Заповядайте. Не, даже не стана приятно. Сети краката. Много е топло. Ама е любов, а? Любов е. Сега какво следва? Репетиция. Следва репетиция. И какво ще репетираме сега? Ще репетираме поклона. Той е... Част от представлението. Най-хубавата. Покланяме се и приемаме аплодисментите на публиката. Ако ги има. Винаги има. Но понякога за колкото да им не обидат. Публиката винаги има право. Да. Тя не знае. И не трябва да знае. Как сме стигнали до тук? Тя влиза в салона на театъра с надеждата да получи емоции. Да се засмее, да пусне сълза от умиление, да се удивлява. Ако сме го направили, тогава можем да застанем пред нея и да кажем: обичаме ви, не можем без вас. Хайде, готови за поклона! Госпожо, оставете метлата и се качете при артиста. Аз не съм актриса. Вече сте. Той ли сме? Седене. Музика. Начало!